Темата е комбинаторика. Ще прегледаме накратко основните комбинаторни конфигурации, комбинации и пермутации. И накрая малко ще поговорим за двоични вектори. Ще разгледаме какво е някои основни дефиниции в комбинаториката, какво са това пермутации, какво са комбинации. Ще разгледаме пермутации с повторение, без повторение, комбинации отново с повторение, без повторение. Ще се опитаме да си изведеме сами или да обясним как се извеждат формулите, които изчисляват тези пермутации и комбинации, да се опитаме да ги разберем. Триъгълника на Паскал ще разгледаме какво е, някои негови свойства. Вишни вектори, код на Грей, какво е. Ще ви подскаже кода на Грей, ще влезе като една от задачите, която имате да решавате. Някои полезни ресурси и накрая, ако остане време, някакви тестови въпроси можем да пробваме да си отговорим. Дефиниции в комбинаториката. Основни неща. Първо, комбинаторика какво е? Предполагам, сте се запознали, ако не сте знаели до преди днешното събиране. Комбинаториката е някакви концепции, някакви неща в математиката, които описват варианти и начини за броене на конкретни дискретни структури. Комбинаториката се занимава с крайни множества, крайни неща, които могат да бъдат преброени. Комбинаториката дефинира формули, които могат да ни помогнат да си отговорим на въпроси от сорта на, ако имаме, например, 5 вида сладолед, по колко начина можем да си вземем сладолед с 3 топки от тях. Това е един въпрос, на който комбинаториката може да ни отговори. Комбинаториката се занимава да решава проблеми в много сфери, не само в информатиката. Ние ще разгледаме конкретно в информатиката, заедно с source code и така нататък, но се занимава и в теорията на вероятностите, в алгебрата, в математиката, разбира се, топология, геометрия, физика, химия, биология, особено много, знаете, ДНК-то, геноми, броене. Там също комбинаториката влиза и помага. Първото нещо, първите видове конфигурации, това са комбинации. Комбинациите са, когато искаме, например, тази салата да си я направим от някакви плодове. Имали сме избор от много плодове, но сме избрали от тези много плодове, например, да си сложим банани, грозде и ягоди в нашата салата. Това е комбинация. Комбинация наричаме взимането на няколко елемента от някакво множество, когато, това е много важно, реда няма значение. Няма значение дали в салатата ще сложим първо бананите, първо ягодите или първо ще сложим гроздето. Това няма никакво значение, защото в крайна сметка пак ще стане салата. Така че, когато реда няма значение, тогава говорим за комбинация. Пермутация вече наричаме взимане на елементи от някакво множество от елементи, когато вече реда има значение. Много хубав пример, когато имаме някакъв сейф, комбинация в сейф. Там, ако кода, който отваря сейфа е 4385, тогава определено има значение дали първо ще е 4385 или ще е 8453. Защото 8453 пак се държи същите числа, само че реда е друг и това оказва влияние и кода, който не е правилният, няма да работи. Така че, когато реда има значение, тогава вече говорим за пермутация. Това е пермутация. И пермутацията всъщност е едно подмножество на комбинациите. Пермутацията е наредена комбинация. Тоест, ето тук, както бананите, гроздето и ягодите няма значение как сме ги взели, за да направим салата от тях, то тук вече нещата имат значение, имат подредба, се нарича. Можете лесно да го запомните. Пермутация, подредба, позиция, всичко започва с П. Ако така ви е по-лесно да запомните кое е пермутация и кое е
комбинация. Така, и още едно нещо ще си дефинираме преди да започнем да учиме различните типове комбинаторни конфигурации, и това е факториал. Предполагам се чули какво е факториал. Факториал е една функция в математиката, рекурсивна функция в математиката, която най-грубо казано представлява умножението на числата от 1 до n. Отбелязва се като n факториал, ето така се записва в математиката, и n факториал е равно на 1 по 2 по 3 и така нататък до n. Умножението на всичките числа от 1 до n. Това нещо се нарича n факториал и то намира голямо приложение при формулите, които използваме в комбинаториката. Та, n факториал може да се дефинира така, както ви казах, 1 по 2 по 3 така до n, но това нещо в математиката не ни върши толкова много работа, колкото рекурентната дефиниция. N факториал е n по n минус 1 факториал. Тоест, имаме рекурентно извикване, при което дефинираме така. N факториал е числото n умножено по резултата от функцията, извикана за n минус 1 факториал. Тоест, за параметър n минус 1. И имаме някои гранични случаи, т.е. един граничен случай, и това е, че 0 факториал е 0. Това е странното при факториала. Все пак 0 по 0 би трябвало, или 0 като цяло е 0. Само че функцията факториал дефинира, че с параметър 0 резултата е единица всъщност. Тук не е 0. 0 факториал е единица, нали така? Да. Так, точно така. Хайде да си го правим. Та, 0 факториала е единици, това е странното в факториала. Това бяха двете дефиниции за факториал. Първата е итеративната, която ни казва, че умножавайки числата, който не е запознат с тази нотация, това е умножение P на числа в някакъв цикъл, който започва от 1 и върви до N, умножавайки числото K всеки път. Нещо като циклите, които ние сме учили в програмирането. И рекурентната дефиниция, която казва, при n равно на 0 имаме 1. При n по-голямо от 0 имаме n минус 1 факториал по n. Като код факториал се изчислява по следния начин. Рекурсивният вариант, който не е препоръчителен, поради факта, че е рекурсивен, изглежда така. Разглеждаме граничния случай. Ако n е равно на 0, връщаме единица, иначе връщаме n умножено по функцията, извикана с параметър n минус единица. И това нещо, извикано с 5, например, ще изчисли 4, браво, 120, добре, браво, ще изчисли 5, после ще извика факториал 4, който ще изчисли колко факториал 4, ще умножи по 5 и така нататък, ще върви рекурсивно. По-хубавия вариант, разбира се, е да използваме итеративния вариант. Итеративният вариант използва просто цикъл. Започвайки от единица, умножава тази единица всеки път с числата от 2 до n. 2 по 3 по 4 и така нататък, както всъщност изглежда и итеративната формула математическа за факториала. Това е. Тук трябва да отбележим още 2-3 интересни неща. Факториал расте много бързо. 50 факториал, например, можем да използваме Google, за да ни го намери, е ето толкова голямо число. Това е 3 по 10 на 64, т.е. нещо, което има 64-65 цифри. Това е 50 факториал. 10 факториал пък е ето толкова. Много бързо расте тази функция. Така че, ако ще използваме, трябва максимално много да опростяваме умноженията и сметките вътре в нея. И освен това, трябва да използваме подходящи типове данни, но това предполагам знаете. Лонг-лонг би могъл да побере до 2 на 64 минус 1 стойностите, които на 63-та, които можем да изчислим с факториал.
Ако имате обаче, примерно, 100 факториал, лонг-лонг типа не би могъл да побере в себе си толкова голямо число. Така че е много важно да се внимава с тази функция факториал, много бързо расте. Така, пермутации е първото нещо, което ще разгледаме. Ще разгледаме последователно пермутации, след което комбинации. За всяко от тях ще разгледаме, когато имаме повторение, какво правим, и когато нямаме повторение, какво правим. Пермутации с повторение. Какво означава пермутации с повторение? Като начало, те са най-лесните за изчисления, затова започваме с тях. Означава, че ако имаме N предмета, N неща, например, имаме N човека, искаме от тях всеки път, не различен, а всеки път да си избираме по един от тях и след това да го връщаме, който да прави нещо. Например, искаме да се избираме измежду вас всичките един председател на Алго Академията. И аз сега, примерно, си харесвам това момче тук. Колко възможности имам аз да избера него измежду вас всичките? Тоест, вие сте, примерно, 50 човека, аз избирам него. 50 възможности, точно така. След което, втори вариант. Втори път, аз трябва да избера пак един от вас всичките 50, понеже сме казали, че председателя може да се преизбира всеки път, аз мога да избера колко възможности пак. Пак 50. Пак него и пак останалите 49 човека. Това е пермутация с повторение. Тоест, мога да повторя да си избера втори път един и същи човек. Каква е формулата? Ами, първият път избрах 50. Втория път пак имам 50 възможности. Третия път пак ще имам 50 възможности. И тези възможности се умножават. Тоест, колкото на брой пъти аз трябва да избирам някой, K на брой пъти да кажем, за да е по-математически обосновано, аз имам възможност измежду N човека. Затова формулата, която изчислява броя възможности аз K пъти да си избера измежду N човека, примерно председател на Алго Академията, това нещо се изчислява с формулата N на степен K. N по N по N, K пъти. Това е формулата, която ни дава бройката на пермутациите с повторение. Това са, разглеждате ги като K на брой слота, K на брой слота, в които аз всеки път мога да слагам измежду N по едно нещо. Това нещо ни дава това множение на 50 по 50 или N по N по N, K пъти. Пример за пермутация с повторение. Още един хубав пример. Катинарче. Катинарче с код. Сигурно сте виждали такива или сте имали. Или дори сейф, който пази някакви пари вътре или някакви документи. При него какво имаме? Имаме, да кажем, три позиции. Три позиции, в които аз мога да избера едно от 10 цифри. Знаете цифрите между 0 и 9. Това нещо е пермутация с повторение. Мога на първата да имам 8, мога и на второто също да имам 8, мога и на третото да имам числото 8. Имам право да повтарям. Това нещо е пермутация с повторение и колко на брой са възможностите аз тук да направя някаква комбинация? 10 на трета, което е точно 1000. От 000 до 999, което са 999 плюс 1, заради нулата, което прави 1000 възможности. Това е един много хубав пример за пермутация с повторение. 10 по 10 по 10, 3 пъти 10 на трета 1000 възможности. Тази задача комбинаторно изглежда така. Искам да избера в 3 слота измежду 10 неща. Как да генерираме пермутации? Нещо малко по-интересно, вече C++ код. Как да генерираме пермутации? Можем да го направим рекурсивно. Как го правим рекурсивно? Първо си правим една функция. Хайде да копираме кода в CodeBlock, защото там има и някакво оцветяване. Сега ще направим една папка Demos. И това ще го кръстим Permutations with
Сега, сигурно знаете, че много добра идея е да си именувате файловете и променливите по хитър начин, когато не пишете на състезание. Тоест, когато си пишете някакъв код вкъщи, много по-добре е да си давате хубави имена на променливите, които означават нещо, означават техния смисъл, означават тяхното предназначение. Все пак имената на променливите са създадени именно заради това, за да дават някакъв смисъл на хората, които пишат код. На компютъра и на процесора му е все тая, дали ще напишете и променливата се казва K или Count. C или Count. Няма никакво значение за компютъра. Това нещо е изцяло за вас. Така че, ако не сте на състезание и ако времето не ви притиска, е добра идея, пък дори да ви притиска времето, е добра идея да давате някакви хубави имена на вашите променливи и файлове, които използвате. Сега ще копираме този код тук и за да го накараме да работи, ще сложим така, вижда ли се хубаво от всички? Отзад особено. Така. Та, тук ще си включим някакви хедери, които ще трябват, за да можем да си изпълним нашето приложение. Извиквайки го за 3, той изкарва този резултат. Сега да видим как работи. Как генерираме всичките пермутации. Първо си правиме две променливи. Един масив, MP, в който пазиме пермутацията в момента. Текущата пермутация записваме в този масив. Разглеждате го като слотове, като клетки, в които поставяме всяко от числата, което искаме всеки път. За това ни служи този масив. И една променлива N, която е броя на числата и пермутациите, които искаме да генерираме с тях. Какво правим? Правим си една функция print, която хваща и принтира нещата, които имаме в масива. Тоест, в момента генерираната пермутация, този цикъл я изписва. И по-интересното всъщност тук е функцията permute, която хваща и започва от нулевия слот и попълва в него всеки път една от възможните едно от възможните числа, което попълваме. Тук идва проверка, която казва така: ако съм попълнил всичките слотове, тогава ми изпиши текущата пермутация и спри работата на функцията. Ето тук имаме един for цикъл, който за всяко едно от възможните числа попълва всеки път в съответната клетка, с която работим, а и определя клетката, с която работим. Тоест, функцията започва така. Работиме с нулевата клетка, слагаме числото 0 или числото 1, там, което както сме си ги направили, след което казва така: отиди на следващата клетка и попълни пак някакви числа. Функцията отива рекурсивно и пак тук попълва 0 и тук 0. След което тук попълва 1, 2, връща се тук попълва 1, 2, съответно тук 1, 2 и така леко по леко тази рекурсивна функция ни намира ето тези всички пермутации, които можем да имаме на N елемента, от които избираме N. Ако искаме да изберем примерно само N елемента, можем да си сложим една променлива R и да кажем искам от 3 да си избера 3 елемента измежду 4. Тогава този цикъл тук мога да го завъртя до 4 и тогава бройката ще бъде друга и по-голяма. Да видим това нещо как работи сега. Ето, избирам си измежду 4 елемента 3. Броят им е, знаем колко е, n на степен k, т.е. 4-те елемента на 3 позиции. Т.е. 4 по 4 по 4, което е, може да се видите, доста. Ето, бройка 64. Така, това е кода, който генерира пермутации. Пермутации с повторение. Сега да преминем към следващия тип пермутации, където отново, тъй като пермутация, реда има значение. Важно е кой елемент къде отива. И това са пермутации без повторение.
един така ясен пример е, ако имаме билярдни топки. Те са 16 на брой. И искаме тези билярдни топки да ги наредим в редичка, всичките 16, и се пита, примерно, в задачата по колко начина това нещо може да се случи. Да направим пак аналогията тук с вас, да кажем, че от вас всичките 50 човека, първият път си избирам един от вас да бъде председател или нещо друго. И това казахме, можем да го направим по 50 начина. Мога всеки един от вас 50-тината да си избера. След това, казваме така, аз не мога да, човек, който е бил председател, примерно, не мога да го избирам пак. Тогава, като втори избор, колко възможности имам аз вече? Точно така, 49 възможности. Измежду останалите, без човека, който съм си избрал, мога да си избера следващия, който да е председател. След това и него съм избрал, вече двама не могат да бъдат, остават 48. Измежду останалите 48, аз избера един. И това така продължава до момента, в който аз съм избрал примерно 49 председателя и накрая остава един единствен, който не е бил, и той става председател, и така всички са се изредили да бъдат председатели. Също и с тези билярни топки. 16 билярни топки. Аз си харесвам примерно девятката първа. И я слагам най-отпред. По колко начин мога да изберам? И по 16. Топките са 16. След това някой от другите по останалите 15 начина. И ето тук вече може да видите ползата от функцията факториал. Броят всъщност пермутации с повторение, които можем да генерираме, е точно 16 факториал. Тоест, n факториал, ако имаме n предмет. Ако искаме всичките от тях да ги изберем. Първо избирам всичките без едно, всичките без две, и накрая избирам последното. И виждаме вече всъщност как получаваме едно умножение на 16 по 15 по 14 и така нататък до умножение по 1. Това нещо е пермутация, в която или конфигурация комбинаторна, в която реда има значение. Важно е дали първо ще сложа двойката или първо ще сложа тройката от билярните топки, защото ако сложа първо двойката, а после тройката, и ако сложа първо тройката и после двойката, това са отделни различни пермутации и различни подредби на елементите, които имам. Те с билярните топки виждате колко е много, да ги наредите в редица. А представете си колко са възможности и ги пръснете по масата. Генериране на тези пермутации, на всички пермутации, които могат да се получат. Използваме кода от преди малко. Кода, който използвахме за генериране на всички пермутации с повторение. Като за да ги направим пермутации без повторение, ние вкарваме една хитрост. И за да избегнем всъщност повторението, ние си правим един масив, булев масив, който го кръщаваме used, и всеки път, преди да вземем решение дали съответното число да участва в пермутацията, ние питаме този масив, това число вече участвало ли е. Тоест, използвали ли сме тази билярна топка вече? Ако сме използвали, ние я използваме пак. Но ако не сме използвали, казваме, топката е използвана, и след това правим следващите конфигурации по-надолу, следващите пермутации за останалите билярни топки, които все още не сме използвали. И накрая, когато функцията рекурсивната ни свърши работа, отмаркираме тази топка, за да може на последващ етап пак да изберем. С тези модификации можем предната програма да я направим да работи, махайки повторенията при пермутациите. Този код няма смисъл да го изпълняваме и да го копираме, или айде да го направим всъщност, за да го имаме после в демотата. Правиме си пак. Файл. И този файл го отваряме с CodeBlocks. Пускаме си кода в него. И можем да видим какъв резултат ще ни изкара. Така.
демотата, които правим, ще бъдат само на C-Sharp, на C++, извинявайте, но решенията на задачите, които ще показвам утре, ще бъдат повечето на C-Sharp, понеже колегите на такъв език са ги направили, но те ще обяснат като цяло решението, как изглежда идеята, по-абстрактно ще го обяснат и вече самия код е въпрос на предпочитание. Тук няма main функция, ами си напишем. Ще извикаме функцията примерно за 4 или да, или за 5. Точка и запетая сме спуснали, да, правилно. Така. Ало да, да почнем от нова правси, точно така, разбира се. И това са всички пермутации на примерно на първите 4 топки за билярд. Можем да сложим първо първата, после втората, после третата и после четвъртата топка. А можем после да разменим тези, можем тези и така нататък. И това са абсолютно всички възможности, по които можем да ги подредим. Така. Пермутации без повторение, където не взимаме абсолютно всички елементи. Тоест, в предния пример, ето тук, използвахме всички билярдни топки 16-те и формулата тогава беше броя елементи факториал от него. Тоест, в случая 16 факториал. Ако искаме да махнем повторенията, как можем сами да стигнем до формулата, която ни дава всички пермутации без повторение, които обаче са точно примерно участват само 3 от елементите в тях. Как можем да го направим? Някой има ли идея? Тоест, как да стигнем до тази формула? Или защо делим на n-k факториал? Айде да разсъждаваме така. Искаме от 16-те билярдни топки да си избереме 3 и да видим по колко начина можем да го направим и да ги подредим, без да повтаряме топките. Хващаме първата, една от топките, която си изберем. Няма значение коя е, това е хубавото на математиката, че е по-абстрактно, не се интересуваме от конкретните обекти, говориме за по-абстрактно нещо. Избираме топка Х. Ние можем да изберем по 16 начина. И я слагаме на първа позиция. След това, искаме да изберем една друга топка, да кажем топка Y. Може да е зелената, розовата, малките, от големите, няма значение. Нея можем да направим от останалите 15, имаме 15 възможности за нея, и да я сложим на втора позиция. И за да изберем третата, ние избираме топка Z, която слагаме на трета позиция и това можем да направим по останалите 14 начина. Виждаме, че формулата да изберем 3 измежду 16 елемента с наредба и без повторение е 16 по 15 по 14. Тоест, базирайки се на n факториал от предната задача, което е 16 по 15 по 14 по 13 по 12 и така нататък, и разделяйки го на 13 факториал, тоест това 16 факториал, разделяйки го на 13 факториал, ние получаваме всъщност точно сумата, т.е. не сумата, а броят, който искаме. 16 по 15 по 14. Това идва от факта, че тук съкръщаваме тези неща и веднага се вижда формулата, че горе имаме n факториал, а отдолу имаме 13 факториал, в нашия случай 13 е 16 минус 3, т.е. n минус k факториал. Да, това е начина да ги преборим. Това е формулата, тази тук. N означава броя елементи, измежду които избираме, т.е. броя обекти, които имаме в множеството, броя топки или броя хора. N-k, или по-скоро параметъра k в тази формула, е броя на елементите, които си избираме. Ако си избираме 16 елемента измежду 16,
Отдолу ще получим 16 минус 16 факториал, което е 0 факториал, което е 1, което означава n факториал. Това, което видяхме преди малко. Ако избираме обаче 3 измежду 16, тогава получаваме 16 факториал върху 13 факториал, което ни води до 16 по 15 по 14 заради това съкръщаване. Това е формулата, обобщената формула или по-абстрактната формула, която ни дава броя пермутации с повторение. Местата, където в подредбата има значение и където нямаме право, по-скоро, без повторение, която нямаме право да слагаме един елемент повече от веднъж. Това е формулата. Като код, тези две формули за изчисляване на броя на пермутации с повторение, което беше на степен k, това би трябвало всеки да може сам да си го напише, n на степен k, може да използвате градената функция pol от библиотеката mat.h или cmat, а може да си напишете собствена, която най-вероятно ще работи по-бързо, при която хващате резулт, слагате му стойност единици и умножавате всеки път k на брой пъти с числото n. И това ще ви даде ето изчислението на тази формула, която пък ще ви даде броя пермутации с повторение. Броя пермутации без повторение изчисляваме по ето тази формула. Един не много хитър вариант да го направим е да сметнем колко е n факториал с функцията за факториал, която преди малко видяхме като код, и след това да разделиме на n-k факториал, която също просто от n вадим k и извикваме функцията факториал за него. Какви проблеми обаче могат да възникнат тук? Можем да препълним типа данни. Ако n е 50, а k примерно е 3, тогава нашата сметка е 50 по 49 по 48, а ние, за да намерим колко е 50 по 49 по 48, ние трябва да намерим колко е 50 факториал, след което пък да го разделим на 47 факториал. Така че тук идва една оптимизация, която можем вместо да използваме директно тази формула, можем да си сметнеме само онази част от сметките, която ни трябва. Вместо целия факториал и да делиме на другия факториал, по-добре да си ги съкратиме предварително и да си ги сметнем. Това е една много хубава техника като цяло програмирането, която опростявайки някакви формули, може да ни даде по-лесни сметки, може да ни спести препълване на типа данни, може да ни спести много главоболия при работа с големи числа. Така че ние опростяваме си формулата и всъщност намираме n по n минус 1, по n минус 2 и така нататък до n минус k плюс 1, което всъщност е реализирано с този for цикъл тук. Пермутациите без повторение са толкова на брой и тази формула, тази функция може да ги намери. Отново използваме long-long, отново ако случайно задачата става въпрос за големи сметки, трябва да използваме и някаква наша си имплементация на големи числа. Съветвам ви да си го научите, защото много често по олимпиади и по състезания дават задачи, при които се налага използване на големи числа, по-големи от long-long. Така че всеки един състезател би трябвало да може сам да реализира и да имплементира работа с големи числа. Разбира се, тези задачи са за по-големите ученици, 7, 8 и така нататък клас. Като говорим за пермутации в STL библиотеката, знаете ли STL библиотеката? Всички я знаете, предполагам. Който няма знае, ще направим лекция за нея. STL-ската библиотека е библиотека, която може да се ползва по състезания, библиотека, в която идват на готово голям набор от полезни функции, голям набор от полезни структури от данни. Вектор, хеш таблица, функции за итерации, итериране, за next permutation, например, функцията, която сега ще разгледаме. Това са STL-ската библиотека, е библиотека, която ви помага да не пишете всякакви структури от данни сами, а да ги използвате на готово. Next permutation е много хубава функция, която хваща някакъв рейндж от елементи. Обикновено този рейндж, както и функции sort и други, се дава чрез адреси в паметта. Next permutation хваща първи елемент в паметта,
последния елемент в паметта и ги разбърква. Всеки път спрямо моментното подреждане на елементите, всеки път ви дава следващата пермутация, която се генерира. И как се използва тази функция? Ами ако имаме масив от числата 1, 2 и 3, можем да направим един цикъл и да казваме така, изпиши ми нулевото, първото и второто число от масива ints, докато next permutation, тази функция, може да прави следващата пермутация. Функцията връща стойност bool, т.е. казва ви дали има следваща пермутация след тази, която ви генерира или няма, и това нещо може да бъде използвано тук в условието на while цикъла, на do while цикъла. Как се извиква? Ами с адреси в паметта, или казвате името на масива, който използвате, това е адреса в неговото начало, знаете паметта как е разпределена, примерно този масив взема някаква и такава памет. Вие казвате името на масива, т.е. началото, и името на масива плюс брой елементи в масива, т.е. края на масива, и давате ето тази памет на функцията next permutation, и той там си е разделя на три парчета, не знае си как да го направи, и всеки път разменя определени елементи по алгоритъм, който може да потърсите в Google за генериране на пермутации, който тази функция използва. Та резултата от работата на тази програма е ето този. Първо изписваме 1, 2, 3, както са подредени числата, влизаме в дул цикъла. След това казвам, искам следващата пермутация. Той ни я прави, след това следващата, последващата, така до последната. И когато каже, че няма други пермутации, while цикъла приключва и нашата програма също спира работата си. Да го видим сега това като код. Как изглежда. Next permutation. Ще кръстим това. И този код, като го изпълним, само спрем другото конзолно приложение, което работи. Като изпълним този код, това е резултатът, който получаваме. Ако кажем, че искаме да ни се генерират всички пермутации на числата, примерно 11, 33, 55 и 77, тогава резултатът е следния. Това са пермутациите на тези три числа. Те са точно 6 на брой. Числата са 3. Можем да си вземем всяко от трите числа първо. Ето. Опа, да, трябва са 4, обаче тук не сме казали коя паметта, която да се пермутира. Правилно, правилно, да. Точно така. Да, тази малка модификация. Също, нали, тук приемаме, че горе дадена на първото. Точно така, да. Това. Че са подредени. Той използва, да. Освен това, тук можем да му кажем някаква compare функция и да използва нея за сравняването им. Също е вариант. Обикновено ги започваме сортиране. За да почне да работи, за да генерира всички пермутации, функцията трябва да бъдат сортирани. Освен ако не искаме да ползваме наша си сортинг функция, която можем да дадем като параметър тук. Това е малко по-адванст. И даже може да го видите ето тук в този линк, който има в края на слайда, където е описано как всъщност работи тази функция с някакви по-сложни примери. Много често тази функция е полезна. Дори днес в една или две от задачите тази функция може да ви свърши много добра работа. Колегите още не са пуснали интернета, но това може да си го видите вкъщи. Та, да пуснем програмата все пак и да видим. Първо, програмата или пермутациите слагат първи елемент, след това слагат втория и останалите по начина, по който могат да бъдат подредени. Ето така, даже това не са всичките. Ето така. Така работи next permutation. Полезна функция, не работи само с масиви, работи с вектори, работи с всякаква памет, която ви зададете. Достатъчно е да знае кои са елементите, какъв е рейндж от тях и какви са по тип вътре, за да може да знае през колко байта да взима стойностите им. Така,
Въпроси за пермутациите имате ли? Най-важното за пермутациите беше, че при тях наредбата оказва голямо влияние. Наредбата е важна. Комбинации. Комбинациите са втория по-голям клас комбинаторни конфигурации. При тях подредбата няма никакво значение. Тоест, както и да ги вземете елементите, както беше с плодовата салата, дали първо слагаме ягоди или банани, няма значение, ние ги умешваме накрая и кое сме сложили първо, няма значение. Но когато подреждаме някакви неща, хора, предмети, в някакъв ред, редица, тогава има значение какво са, има значение как са подредени. Та, комбинациите, това нещо няма значение. Имаме два типа комбинации. Пак отново ги разглеждаме спрямо това. Разрешено ли е повторението на елементи в тия комбинации или не е разрешено? Когато повторението е разрешено, например, мога да си изваря сега стотинките от джоба, които всъщност ги нямам, но ако ги имах, това са комбинации, при които повторението е разрешено. Монетите, които са ми в джоба, са разбъркани. Те не са подредени по никакъв начин. Техния ред няма значение, но мога да имам повторения на монетки. Мога да имам 2 по 5, мога да имам 3 по 20, мога да имам 2 по 10, като стотинки. Тогава тези елементи или множеството, от които аз имам, а именно 5, 10, 20 и така нататък стотинки, ми позволява да правя повторение от него. И отново, понеже това е купчинка от предмети, които са умешани, значението за тях или комбинацията, реда няма значение. Когато говорим за комбинации без повторение, един много добър пример са лотарийните игри, тотото например. При него какво се случва? Тегли се едно число, като това число, като се изтегли втори път, не се тегли също. Тоест, нямаме повторение при него. Не може да бъде изтеглено примерно числото 2, ако кажем, че това е изтеглено. След това стеглят някакви други числа, които отново не се повтарят, т.е. говорим за неповторяемост. Но също така говорим за моя фиш, който съм си попълнил някакви числа и реда, в който аз съм си попълнил числата, няма абсолютно никакво значение. Ако аз съм попълнил първо 15, после 14, после 27 или ако се е паднало първо 33, после 2, после 14, обаче аз го имам във фиша тия числа, това няма значение, аз пак имам шанс да спечеля. Така че тотото е един много хубав пример за нещо, което реда, в който се тегля числата, няма значение, стига те да съвпарат с тези, които аз съм си избрал. И също така, когато се изтегля едно число, то не се връща обратно в урната и не се тегли втори път. Това са двата типа комбинации. Като първо ще разгледаме комбинациите без повторение. Комбинациите без повторение са някакси по-лесни за обяснение и следващите ни обяснения ще стъпят върху тези комбинации. Да се върнем, например, с билярните топки. Имахме да избираме 3 измежду 16 билярни топки. Това можехме да го направим по колко на брой начина? По n факториал върху n минус k факториал. Там такава формула си изведохме. И това е формулата, по която можем да си ги изберем тези топки. Какво става обаче, ако ние искаме да не ни пука за реда, в който са подредени тия топки. Тоест, ако искаме да си вземем тия три топки измежду 16, нали, те да са различни, да нямаме повторение в тях, да си ги дръпнем от масата, обаче да няма значение дали първо е розова, зелена и червена, тогава вече говорим за комбинация без повторение. Примерно, сме си харесали първа, втора и трета топка и сме ги изкарали от масата. Ако имаше значение реда, тогава ние щяхме да получим 6 различни начина да вземем тия топки. Първо да вземем първата, втората и третата, или първо да вземем третата, първата и втората, или да вземем втората, първата и третата. Но ако не ни пука за реда, тогава просто вземем първата, втората и третата. И можем да забележим как, когато реда има значение, или когато говорим за пермутация, имаме повече на брой възможности да извършим нещо, което искаме. Защото редът е важен. Когато редът не е важен,
тогава говорим за по-малък брой, в случая 6 пъти по-малък брой комбинации, които можем да направим. Та, нека да си изведем тази формулка, която тук е написана, и да кажем така. Взели сме 3 топки от 16. Направили сме го по n факториал върху n минус k факториал, както казваше предната формула. Така. И сме избрали ето тези. Това са комбинациите. Казахме обаче, реда няма значение. Как да направим така, че реда да няма значение? Точно така, но защо делим на k факториал? Защото броя начини, по които тези k елемента, които сме си избрали, могат да бъдат разбърквани, е точно k факториал, нали така? Така че, тъй като тези k факториал на брой пермутации за нас са една единствена комбинация, тогава ние трябва да разделим бройката, която сме получили, на бройката повтарящи се за нас или за нас еднакви комбинации. Тогава, делейки това нещо на това, ние получаваме ето тази формула. Разбирате ли? Така можем да изведем. Махайки онези повтарящи се неща, които за нас са едно и също. Тези 6 неща за нас са абсолютно един и същи избор. Просто сме казали, че искаме да изберем 3. И заради това, махайки тези повторения, ние получаваме число по-малко от броя пермутации без повторение, и по този начин махаме, всъщност казваме, че реда вече за нас няма значение. Махаме значението на реда от сметките. Тази формула, всъщност, която току-що си изведохме и си измислихме, е много популярна формула и се нарича биномен коефициент. За нея има триъгълник на Паскал, който след малко ще обсъдим, който намира тези елементи. Има много свойства и много начини за записване. По принцип, начинът да записваме броя комбинации без повторение е по този начин. C, N и K. Отново, както и в предишните, както и в следващите примери, N означава броя елементи в цялото множество, а K е броя елементи, които ние си избираме от това множество. Това е друг начин да се записва този биномен коефициент. N върху K. N на брой елемента в цялото множество, K от които избираме. А това вече е формулата, която си изведохме заедно. Тази част, която имахме от преди малко, и това нещо разделено или умножено по едно върху k факториал, т.е. поделяваме на k факториал, за да махнем повторенията, които за нас са един и същи избор. За да можем да си преброиме изборите. 6 от 49 работи така. Броя възможности да попълните фиш 6 от 49 и да спечелите, да оцелите шестица всъщност, е точно 49 върху 6. Тоест, избираме 6 от 49 числа. И това е нашия шанс, т.е. това са възможностите ние да оцелиме шестица. Едно върху това е нашия шанс да оцелим шестица с един фиш, попълвайки 6 числа. Ако попълним 7 числа, съответно тук заменяйки K с 7, можем да видим, че нашия шанс ще бъде по-голям. Така, това нещо в английския език се нарича и в книгите N choose K. Тоест, избираме N от K. Дори Google разбира от това нещо, но сега не мога да ви покажа. Ако в Google напишете примерно 16 choose 3, ще видите по колко начина може да изберете 3 елемента измежду 16, където повторението не се позволява и при което значението няма, подредбата няма значение. Ето ви един код на C++, с който можем да генерираме комбинации без повторение. Сега ще го направим и него като фалче, за да го обичим после като демо. Combinations without, което е повторение. Правим его на C++ файл и го отваряме с CodeBox. И пускаме тук кода, разбира се, using отгоре.
така. И ето, това нещо изкарва този резултат. Как работи? Ами, всеки път на ит-та позиция слагаме числата след автор. Тоест, започвайки от първата позиция, тук слагаме всички числа след 0. Тоест, ако има 1, 2, 3, тук колко са, мисля, че са 5 са числата. Да разиграваме как работи този алгоритъм. Искаме на 3 позиции или 3 числа да си изберем, без да има значение как ще ги подреждаме. Да си направим комбинациите от числа. И започваме така. На първа позиция слагаме числото 1. На втора позиция слагаме числото от 2 нататък. 2 плюс, т.е. 2, 3, 4 или 5 можем да поставим на тази позиция в този случай. Слагаме 2. След това тук, на трета позиция, можем числата от 3 нататък да ги сложим. Слагаме 3. По средата на работата на нашата функция, примерно тук сме сложили числото 2. Тук сме сложили числото, примерно, някое по-голямо от 2, 3 или по-голямо, да кажем 4, и накрая сме сложили числото 5. Винаги всяко следващо число е по-голямо от предишното. Това ни гарантира, че няма да имаме повторение. Тази функция, ето тук, ни генерира всичките комбинаторни конфигурации, в които няма значение реда и в които подредбата няма значение, в които също така нямаме право да повтаряме. Как избягваме това, че нямаме право да повтаряме? Ами, всяко следващо число е по-голямо от предишното. А как избягваме повторенията, например, че 3, 2 и 1 е също възможна пермутация? Ами отново, слагайки някаква подредба на елементите вътре и казвайки, че искаме само такава наредба, ние избягваме всички останали възможности да сложим 1, 2 и 3. Слагаме само 1, 2 и 3 и всички останали като 3, 1, 2 или 2, 3, 1, в този начин ги избягваме, понеже слагаме някаква наредба тук. При генерирането. Когато имаме генериране с наредба, избягваме реда. Така, това е кода. Ще го качим после като демо. Има го и в книгата на Наков, разбира се, за програмиране равно плюс плюс алгоритми. Също така ще го има и в слайдовете, който иска може да го види. Всъщност, това нещо може да се използва като основа за решение на много задачи, които изискват генериране на някакви комбинации. Така че този код е полезен, да знаете как работи. Триъгълника на Паскал. Триъгълника на Паскал е една много интересна математическа фигура, която ни дава колко на брой комбинации от обекти без повторение можем да получим. Използвайки тази формула, разбира се, триъгълника на Паскал може да ни даде на n-тия ред k-тия елемент, броейки редовете от 0, да ни даде колко измежду множество от n елемента можем да изберем k от тях. Това прави този триъгълник. Как се създава, как се генерира този триъгълник? Ами, всяко число, ето тук, и ето тук е единица. Тоест, по ръба на триъгълника имаме единици. Всяко следващо число представлява сума от горните две, които се намират над него. Например, слагайки тук единиците и тук единиците, тук тази двойка можем да получим като 1 плюс 1. Тази тройка като 1 плюс 2. Тази тройка като пак 1 плюс 2. Четворка, 1 плюс 3. 3 плюс 3 ни прави 6. Така се създава този триъгълник. Освен че, примерно, ако искаме измежду 4 елемента да избереме 3 на брой, това можем да го направим с 4 възможности, защото тук е 1, 2, 3, 4. Тоест не бройки от 0. Да. Можем да си избереме, тоест ако искаме да сметнем колко е C от
n върху k, т.е. биномния коефициент, който отговаря на това да вземем n елемент на множество, k елемента от тях. Можем да го потърсим на n-тия ред, броейки от 0. И можем да го потърсим на k-тата позиция, броейки отново от 0. N-тия ред и k-та позиция. Затова много често се използва този триъгълник. Има много други приложения. Например, триъгълника на Паскал за какво може да се използва? Ами, х плюс y на втора степен на какво е равно? На х квадрат плюс х, два пъти х y. Точно така, плюс y квадрат. Коефициентите пред х квадрат е 1. Пред х, y коефициента е 2, а пред y квадрат коефициента е 1. Същото важи, разбира се, за х плюс y на трета, х плюс y на n-та степен. Ето, аз честно казвам не знам формулата, но триъгълника на Паскал винаги може да се изкара. Квадрат y плюс 3 пъти х, y квадрат, нали? Плюс y на трета. И това нещо идва от този ред в триъгълника на Паскал. Има много други приложения, много други свойства, не е само това. Като цял х плюс y на n-та може да бъде намерен разбивката му в n-тия ред на триъгълника на Паскал. Да. Има начин да се съберат тези число от триъгълника на Паскал, които лежат на една фаба и избавят да бъде числото на Фибоначи. Точно така, да. Това също е много добро. По такъв начин да се съберат, че да се получи число на Фибоначи. Също така могат да се получат степени на 11-ката от този триъгълник на Паскал. Има много полезни свойства. Тук сме разгледали три от най-важните свойства на този триъгълник, който е фундаментален за комбинаториката. Триъгълникът е симетричен. От симетричността на триъгълника идват и някои хубави комбинаторни формули, които ще видим след малко, може би. Триъгълникът е симетричен по средата си. Отляво и отдясно имаме еднакви числа. Друго, първият диагонал, разбира се както този, така и този, понеже симетрични, съдържа единици. Втория диагонал съдържа числата от 1 до 2, 3, т.е. числата с които броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и така нататък. В третия диагонал са така наречените triangular numbers, които са числа получени, които са специална редица от числа в математиката, която има също много хубави свойства. 1, 3, 6, 10, 15, 21 и така нататък. Така. Друго интересно, това са такива пак някаква редица. Всичко това образува някакви редици, които са много използвани в математиката. Друго свойство полезно на триъгълника на Паскал, по-скоро не полезно, а някакво свойство е, че сумата от числата във всеки ред в триъгълника на Паскал ни дава степен на двойката. 2 на 0 е 1, 2 на 1 е 2, 2 на 2 е 4 и така нататък, до тук е 2 на 7. Седмия ред, броейки от 0 ни дават 2 на 7, сумата от числата вътре. Това също е едно много хубаво свойство, което може да се използва, да бъдат давани задачи върху него, например. И така нататък. Биномните коефициенти, всъщност казахме, са ето тези числа, които всъщност смятахме преди малко, когато говорихме за комбинации. Ето това нещо е биномен коефициент. Това нещо. Как можем да ги изчисляваме тези биномни коефициенти или как да намираме броя комбинации без повторение? Ами е тази формула, която използва рекурсия, може да ни помогне. Тя се базира на една рекурентна формула, която е известна в комбинаторната математика, която казва, че n върху k е равно на сумата от n-1 върху k-1 плюс n-1 по k. Това всъщност идва и от триъгълника на Паскал. Тоест, n-1, k-1 е горния ляв елемент, а n-1k е горния елемент. Сумата на тях ни дава nk елемент. От триъгълника на Паскал си извличаме това свойство и на базата на него можем да направим една рекурентна формула,
и рекурентна функция, която да смята биномния коефициент. Как го правим? Много просто. Ако k е повече от 1, връща 0. Ако k е 0 или k е равно равно n, т.е. намираме се в някои от диагоналите на този триъгълник, това означава k да е 0 или k да е n, тогава връщаме единица по дефиницията от триъгълника на Паскал. И за n и k просто взимаме горния ляв и горния елемент и сумата им е нашия елемент, който имаме. Това нещо е изчисляването на биномен коефициент с рекурсия. Може би се досещате обаче, че това нещо е много бавно. Все едно да смятаме Фибоначи с рекурентно отношение. По същия начин... Да. По същия начин отново и отново смятаме едни и същи неща. За целта може да се приложи една техника, която сме обсъждали на лекцията за динамично оптимиране, която се нарича меморизация. Тя е фундаментална за динамичното програмиране, динамичното оптимиране като цяло. И казва така, ако нещо се смята повече от веднъж, по-добре е да бъде запазена някоя негова предна стойност и тя да бъде използвана за следващите му изчисления. И ние тук малко преформулираме рекурентното отношение, вместо да смятаме с рекурсия тези биномни коефициенти, ние ги смятаме итеративно. Тоест, попълваме триъгълника на Паскал, използвайки, както казва динамичното оптимиране, вече намерени решения. Използваме намерените решения от предния ред. Тоест, започваме не от това, което търсим нагоре и да викаме рекурсивно всичко, а започваме да строим триъгълника отгоре надолу. Малко такъв по-различен обратен подход, който ни дава динамичното оптимиране и казваме така. Горе единица. Долу са две единици и почваме. 1, 1 плюс 1, 2, 1. 1, 3, 3, 1. И леко по леко с цикъл, пазики само последния ред, защото на практика само неговите стойности ни трябват, базирайки се на тези предни стойности, ние изчисляваме всяка следваща стойност. Тук слагаме 1, тук 1 и 3, 4 и така нататък, попълваме триъгълника. И накрая в тази функция M, т.е. в този масив M, а на катата позиция ще имаме този биномен коефициент, който търсим. Как става изчислението? Ами, взима се предната стойност, която се намира в този ред, тя се пази в M. Редът се попълва така. Тук първата, втората стойност, третата и така нататък. Втория ред се използва същия масив и се казва така. Това тук, което взимам, сегашната ми стойност е била предната стойност. Ще взема и тази, ще ги събера. Тук е била предната стойност от предния ред. Ами новата стойност, която ще запиша тук е тази, която е била, плюс следващата. И така леко по леко този масив всеки път се обновява отново и отново и отново, без да се ползва двумерен масив. Това също е интересно нещо в динамичното оптимиране. И накрая на позиция K в този масив се намира K-ти елемент от N-тия ред. Та, ако трябва да изчислявате биномни коефициенти, не го правете рекурсивно, използвайте тази формула тук, т.е. тази функция. Сега, малко по-трудно за обяснение е комбинация с повторение. Затова, всъщност, ние ще се постараем тази задача да я преобразуваме, както правим много често в информатиката и при решаването на по-сложни задачи, да я преобразуваме от някаква по-сложна задача в нещо по-просто и нещо по-близко до дискретната математика, нещо, което можем да направим програмно. Какво означава да имаме комбинация с повторение? Означава, че ако искаме да си направим примерно палачинки, имаме три палачинки и трябва на всяка палачинка да сложим по една топка сладолед. Какво имаме? Имаме комбинация. Защо имаме комбинация? Защото няма значение на коя палачинка, т.е. нямаме наредба, и няма значение на коя палачинка какъв сладолед ще сложим. Така че от тази гледна точка, реда на палачинките няма значение. Второ, защо е с повторение? Защото мога на първата палачинка да сложа банал сладолед, мога и на третата да сложа банал сладолед. Никой не е казал, че сладоледа ми ще свърши, ако сложа на една си палачинка от един тип сладолед. Затова, да кажем, че имаме 5 вида сладолед, банан, шоколад, лимон
ягода и ванилия и искам от тези 5 кофички с сладолед аз да си сложа 3 топки сладолед на моите палачинки. Без значение отново на коя палачинка, какво слага. Тогава вече говорим по-математически казано, говорим за избор на 3 от 5 елемента, без значение от подредбата и с възможност да повтаряме. И примерно се чуем колко са възможностите, колко вариации имаме да, или колко възможности имаме да го направим това нещо. За целта, за да разглеждаме задачата с сладоледа, за да ни е по-лесно, ще си именуваме 5 вида сладолед с буквички. Банан с B, шоколад с C, лимон с L, ягода strawberry с S и ванилия с V. И ето някои възможни комбинации. Ненаредена тройка от 3 вида сладолед. Шоколад, шоколад, шоколад. Банан, примерно, лимон и ванилия. Мога да сложа на първата банан. Тоест, тук даже не говорим за първа, втора и трета. Говорим за една, друга, трета. Тоест, няма значение на коя какво слага. Мога да сложа банан, лимон и ванилия на моите 3 палачинки. Както и лимон, ванилия и банан, и в този ред да ги сложа, пак говорим за една и съща комбинация. За нас това нещо е едно и също. Ненаредено множество се нарича. Така, можем да сложим банан, ванилия и ванилия. Ето, пак повторение имаме на това. Така, имаме 5, искаме да изберем 3 от тях, няма значение реда и можем да повтаряме. Сега, за да можем да решим тази задача и да поне да си изведеме някаква формула или да тръгнем от някъде, ще забравим, че имаме сладоледи, т.е. Няма да забравим, че имаме сладоледи, но ще преобразуваме малко задачата в една друга задача. Правим си един робот. Казваме, че имаме един робот. Този робот може да прави 2 действия. Само 2 действия. Първото действие, започвайки от едната от кутиите, нашия робот започва винаги от първата кутия с сладолед и винаги трябва да приключи в последната кутия. Нашия робот може да се движи надясно като първа опция и като втора опция може да загребе сладолед. Тоест, действията, които нашия робот може да прави, са 2. Мести се от кутия на кутия и загребва сладолед. И така стига до последната кутия. Тогава, нека да разгледаме сега една такава задача, при която имаме такъв робот, 5 купички сладолед и 3 загребвания. Ако искаме да вземем 3 топки с шоколад, какви действия трябва да направи нашия робот? Първо, нашия робот трябва да се премести до купчинката или до кофичката, в която имаме шоколадо сладолед. Да вземе една, втора, трета топка сладолед и след това се измести до края. Тогава вече нашата задача или взимането на 3 топки сладолед изглежда по такъв начин. С тиренце ще отбелязваме местенето на робота, а с кръгче взимането на топка сладолед. Така, ако искаме да вземем банан, лимон и ванилия, тогава нашия робот какво прави? Загребва банана, мести се до лимона, загребва от лимона, мести се до ванилията и загребва от ванилията. Ако искаме да вземем, айде да разгледаме и трети пример, за да ни стане по-ясно, искаме да вземем банан и 2 топки ванилия. Ами взимаме от първата купчинка, местим се на втората, местим се на третата, на четвъртата, местим се на последната и загребваме 2 топки сладолед от ванилията. Тогава, дефинирайки така задачата, ние имаме вече малко по-строго и по-ясно и по-лесно за измисляне и за решаване задача. Имаме да подредиме 7 на брой действия на работа, 3 от които трябва да са загребване на стопка. Това нещо, познато ли ви, това нещо ли го правили преди? Нарича се комбинация, абсолютно правилно. Искаме на 7 позиции да сложиме 3 топки сладолед, т.е. 3 кръгчета.
останалото да бъдат, съответно, то няма друг избор, ще бъдат тиренца. Така че ние искаме на 7 позиции да изберем 3. И това нещо е отговора на нашия въпрос. Тоест, по колко начина можем да подредиме тези стрелкички и кръгчета? Имаме 3 кръгчета, т.е. 3 топки сладолед. 3 топки сладолед представлява нашето число K, т.е. K ни е равно 3. И искаме да сложим други 4 стрелкички. Т.е. това са нашите 4 местения на нашия робот, започвайки от първия до петия контейнер с сладолед. Т. Броя стрелкички, които имаме, са броя от елементите, от които избираме, минус 1. Това, нали, разбирате защо е така? Защото ние започваме от първата и застигнем до последната, имаме n минус 1 местения. Тоест, n минус 1 стрелкички. И точно k на брой кръгчета, k на брой топки. Общия брой слотове, които имаме, колко става? Става n кръгчета и т.е. n минус 1 кръгчета и k на брой k на брой кръгчета, извинявайте, n минус 1 на брой стрелкички. Общо n плюс k минус 1 на брой възможности и слотове да поставим k на брой елемент. Разбирате ли? И използвайки биномните коефициенти, които по-рано научихме, можем при тях да заместим просто n с n плюс k минус 1, което е броя на нашите слотове, в които можем да поставим някакви елементи, и в тия n плюс k минус 1 на брой слотове ние можем да поставим k на брой кръгчета. Останалото стават стрелкички. Това също така е вярно и че ако намериме колко е броя на стрелкичките, които можем да поставим, който е 4 или n минус 1, и можем отново, поставяйки го на n плюс k минус 1 слота, ние ще получим абсолютно същия брой възможности да подредим тези топки сладолед и нашия робот, движейки се, да ги подреди. Така, това нещо, този биномен коефициент, след като го разпишем и го заместим в формулата, която учихме, ни дава следната формула за комбинации с повторение. N плюс K минус 1, което е нашия нов N, т.е. наш нов брой слотове, вече N плюс K минус 1 факториал, и отдолу N минус 1 факториал по K факториал. Т.е. нашето K стана N минус 1. Това нещо е формулата или начина, по който можем да си изведем тази формула, ако ни потрябва, да? Тук имаш предвид, ето тук, където беше формулата. Тук, нали така? За това говориш. Ние ето в тази формула, която намира комбинациите. В ето тази формула, след което като сме махнали повторенията и получавайки тази формула, ние използваме нея, за да се на нея се базираме, за да изчислиме комбинациите с повторения. Тоест, тук имаме пак n върху k, само че n ни става n плюс k минус 1, и там, където имахме в предната формула n, заместваме с това, а където имаме k факториал, заместваме с n минус 1 факториал. А това k, то ли те притеснява? Това нещо. Защо са равни? От първото не получаваме второто директно, а можем да докажем, че първото е равно на второто. Защо? Защото е, когато имаме кръгчета и чертички, особено в нашия случай, е все тая дали ще намериме колко възможни, по колко начин можем да поставим кръгчетата, които са K на брой,
и останалото съответно да ги оставим чертички. Същото е като да намерим по колко начина можем да намерим чертичките, които са n-1, при n плюс k минус 1 слота. Затова са равни. Разбира се, това нещо си има доказателство математическо, а ние просто го доказахме така с примерче. Та, и все трябва дали ще вземем k от n плюс k минус 1 или n минус 1 от n плюс k минус 1 на брой елемента, слот. Така, разбрахте ли как получихме тази формула? Използвайки комбинациите, просто заместихме задачата. Това е много хубава техника, която ви съветвам да ползвате като цяло, когато решавате задачи по информатика. Много често се налага да подмените дадената задача с друга. Например, може да ви дадена задача за числа. Обаче, ако подмените задачата с числа, с задача с графи, например, при което всяко съседно число е примерно, да кажем, съседно на друго, тогава вече говорим за задача с графи, която задача с графи може да се реши с известните ни вече алгоритми. Тоест, техниката, която може да ползвате понякога, е да подмените задача, която не ви е известно как се решава, с задача, например, от тип граф или задача, за която има известни решения. Както в случая ние задача с шоколад, с сладоледи, с позиции, така обяснена и казана няма как да решим, но ако я ако намерим аналогична задача, както беше задачата с робота, който хваща и ни дава три палачинки с сладолед, загребайки от тези четири кофички, тогава ние вече имаме да намерим задача, която можем да решим на база на някакви знания, които имаме. Добрите алгоритмици, добрите състезатели могат от всяка задача да направят задача, която могат да решат. Така че това е техника и умение, което се изгражда с много упражнения. Въпрос имате ли около комбинациите? Разгледахме пермутации, разгледахме комбинации. Това са основните комбинаторни конфигурации. Въпроси? Сега ще разгледаме двоични вектори, преди да направим почивка. Двоичните вектори какво представляват? Двоичните вектори са наредени числа 0 или 1 цифри, двоични цифри от двоична бройна система, които имат някаква наредба и които образуват така наречения вектор. Вектор, знаете, в математиката какво е, в физиката също, в информатиката вектор означава координати n на брой в някаква координатна система. В случая двоичния вектор, координатна система с координати 0 и 1, а триизмерният двоичен вектор може да ни даде, например, ето един такъв триизмерен куб. А четириизмерният двоичен вектор може да ни даде ето един такъв четириизмерен куб, т.е. куб с четвърто измерение. Това е четвърто измерение, което е 0 или 1, т.е. все едно имаме куба втори път в друго измерение. Тези двоични вектори, само ги споменаваме, че ги има, няма да разглеждаме някакви техни свойства, но много често се налага в задачи по информатика особено да се използват графи. И тези графи обикновено са свързани едни с други. Например, ето този връх е свързан с този връх. И понякога така са направени тези графи, че можем да, като номера на техните върхове, да използваме такива едни двоични вектори. Например, този връх може да го именуваме като 1, 0, 1, 1, 0, а този като 1, 1, 1, 0, и да забележим свойството, че ако имаме съседни върхове, те се различават само с едно число. Например, ето това е един хубав пример, при който се налага понякога използването на двоични вектори и по такъв начин можем много бързо да намираме пътища в ето такива по-сложни структури от данни, графи и така нататък. Броят двоични вектори е 2 на ентер, разбира се, на всяка позиция може да имаме 0 или 1. Това е, спомняме си, пермутация. Наредбата има значение, също така има значение и това, че нещата се повтарят. Други интересни свойства са, че броя на вектори с дължина n и k на броя единици е равно на точно
биномния коефициент n върху k. Също интересни такива свойства имат двоичните вектори, използват се в графите и на други места, може да потърсите вкъщи повече информация. Код на Грей. Код на Грей, ще го има в една от задачите до някъде. Кода на Грей е двоична бройна система, само че с малко по-странна наредба. Кода на Грей се отличава с това, че всяко следващо число в него се различава от предишното с точно един, с точно една цифра. Това от това се различава с това, това от това, примерно с тази цифра. Това е характерно за кода на Грей. И това обаче сега ще видим как не е характерно за двоичните числа. Например, ето тук, това и това двоично число, едно от друго се различават последователно от две, с две на брой, да, с три, но имам предвид с две на брой цифрички. Тази и тази са различни при двете числа. Разбира се, да, точно така. Правилно с три цифри. И първата се различава. Петото и шестото се различават с две. Да, това хубаво свойство на кода на Грей го няма при двоичните числа. Как се образуват числата в кода на Грей? Ами, еднобитовите са 0 и 1. След това, за всяко следващо, хващате 0-та и прибавяте последователно 0 и 1. След това хващате единицата и добавяте последователно 0 и 1. И образувате ето тези. По-скоро добавяме първо единица, после 0. Точно така. Прибавяме, да. За да се получи това хубаво свойство, иначе няма смисъл, нали, ще получим двоично число, което няма да ни върши работа. Та. Има алгоритми за получаване. Ето, например, един от тук рекурсивен. За получаване на код на Грей. Това е една функция, която, т.е. две функции, които се викат една друга. И съответно, в един случай едната функция слага първо единица, после 0, втората функция слага първо 0, после единица и по такъв начин се подреждат тези числа, за да се получи кода на Грей, ето с дължина 4, изглежда така. По такъв начин се генерира, който му потрябва код на Грей, това е начина. Сигурно има и други алгоритми, разбира се. Има алгоритми, само че не знам дали има интернет, а вече има. Супер. Има алгоритми, които преобразуват от двоично число в число в код на Грей. Грей код. Ето тази е една много хубава статия, съветвам ви да прочетете. Полезна е. В Wikipedia. Която тук ви даваше някъде преобразуване от и в код на Грей. Двоично число в код на Грей се преобразува с тези операции върху двоични числа, а от код на Грей в двоично число малко по-трудно с цикъл по битовете. Всъщност, да, това е това алгоритъма. Може да ги използвате. Знаете, на нашите състезания, което състезание явно ще почне в 1 часа, на нашите състезания имате право да ползвате всякакви материали. Имате право да ползвате интернет, защото все пак това е пробно състезание и целта му е да научите нещо, пък и разбира се да се състезавате и с другите. И от тази гледна точка имате право да ползвате книги, които си носите, материали, ваши си лаптопи, ваши си задачи, които сте решавали, но нямате право, разбира се, да ползвате чужда помощ. Да си говорите помежду си, да питате някакви ваши приятелчета по Skype насам-натам. Това е кода на Грей. Много е полезен понякога. Ресурси. Съветвам ви да изгледате тези три лекции, водени са от наши колеги. Слави и други колеги, които са от факултета по математика и информатика, записали са три лекции по половин час за комбинаторика. Много хубаво обясняват колегите, много добре са дали примери с празнуване на някакви партита, кой ги организира, кой купува храна, примерно, кой купува
безалкохолните и дават с такива неща примери и много добре обясняват всъщност комбинаторните конфигурации. Първата лекция, втората и третата са дадени тук. Може да ги намерите и горе в менюто видео лекции си имат. Имат комбинаторика 1, комбинаторика 2 и комбинаторика 3. Има интересни за динамично оптимиране, геометрия. Разгледайте ги, много са добри. Аз лично много, много ми харесаха на мен. Та, ето тук, може да видите. Има видео, има и презентация. Ето тук отдолу, всеки от слайдовете може да гледате комбинации, вариации и така нататък, заедно с обяснения на C++ код. Статика в TopCoder, много полезна също като ресурс, където са обяснени някои комбинаторни конфигурации, неща, които се използват като цяло в решаването на алгоритмични задачи. Статията в Wikipedia, разбира се, както за пермутации, комбинации, за вариации, за комбинаторика като цяло, за двоични вектори. Всички статии в Wikipedia са полезни. Тази книжка, която е малко по-пълно ръководство и по-математически преглед върху комбинаториката като цяло. Има доста математика в нея. Има разни свойства на комбинаторните конфигурации. Има изчисления, някакви правили са тук колегите някакви тествания. Книгата на Наков, задължително. Програмиране равно плюс-плюс алгоритми, в която има много неща за комбинаториката и код на Грей имаше, ако не се лъжи, има и генериране на пермутации, вариации, комбинации и така нататък. Интересни задачи има също вътре. Така, какво разгледахме днес? Разгледахме комбинации и пермутации. При които, ако реда няма значение, говорим за комбинация. Ако реда има значение, например билярдните топки как са наредени или хората как са наредени, тогава говорим за пермутации. Разгледахме за всяко от тях с повторение и без повторение как се видят нещата. Тоест, когато вие видите задача и тази задача успеете да разберете има ли значение на редбата, няма ли значение и успеете да разберете повтарят ли се елементите или не се повтарят, вие вече имате почти готов начин да преброите комбинациите и елементите, които са ви дадени в задачата. Това са двата въпроса, на които се отговаряте и когато разберете, примерно, истинното заключението, че задачата е реда има значение и имаме повторение на елементите, тогава знаете, че формулата, с която може да намерите бройката е n на степен k. Ако знаете, че примерно има значение реда на елементите, но те не могат да се повтарят, тогава имате ето тази формула. Ако имате, т.е. нямате право на повторение и реда няма значение, ами тогава, за да махнете значението на реда, просто делите на k факториал. Така и примерно, ако тази формула, която си изведохме. Ако ни трябва генериране на някакви комбинации, където реда няма значение, където обаче и подредбата няма значение, могат да се повтарят елементите, тогава вече стигаме и до най-сложната формула, която всъщност представлява ето това нещо. Разгледахме също така някои алгоритми за генериране на такива пермутации, комбинации. Разгледахме също така C++ код, който ни помага да ги смятаме по по-лесен начин, да не делиме, да не умножаваме n факториал и след това да го делим на n-k факториал, което би било препълване на типа. Казахме също така, или ако не сме казали, сега е много важно да кажем, че когато работим с такива големи сметки, като броене, обикновено става въпрос за задача, свързана с динамично оптимиране. Обикновено, когато се прави някакви сметки и се броят някакви неща и въобще става въпрос за броене, най-вероятно задачата е динамично оптимиране. Става въпрос също така в нея за дълги числа, за големи числа, числа, които понякога може дори да не се побират в лонг-лонг и за които тогава имаме две възможности. Или да упростим формулата, или
да използваме нашата си имплементация на дълги числа. Също така видяхме, че е хубаво да използваме и да избягваме по-скоро рекурсията, когато можем нещо да го сметнем итеративно. Така, и това е само основата на комбинаторикато, т.е. всички задачи, които най-вероятно ще срещнете, стъпват върху тази основа. Обикновено, когато се брои нещо, не ви е казано, ето ти 16 билярни топки, избери си 3 от тях с... или подреди. Обикновено става въпрос за по-сложни неща от сорта на ето ти 16 билярни топки, ама първите две могат да са само тия, а пък третата и четвъртата, примерно, могат да са такива, нямаш право да използваш синята топка. Обикновено задачите са доста по-сложни от това и идеята при тях е по-скоро да мислите как да намерите някакъв вариант, да някаква ваша формула, която стъпва върху някои от тези формули. Или използва някои от методите за изчисление на бройки елементи, които разгледахме днес. Въпроси имате ли вие по лекцията? Да? А unsigned променливите приемат само положителни стойности между 0 и примерно ако е интова променлива, т.е. 32 битова, между 0 и 2 на 32 минус 1 стойности. Ако е unsigned, т.е. ако е signed, извинявам, ако е само int, тогава стойностите са и между минус там приблизително 2 на 31 до плюс 2 на 31. Т.е. получаваш с unsigned два пъти повече на брой положителни стойности. За сметка на това нямаш право да използваш отрицателни стойности. Добре. Ами, ако няма други въпроси, тук има някакви въпроси към вас, които обаче ви съветвам сами да си ги видите, да си ги отговорите. Или айде, ако искате, колко на брой пермутации на три различни числа има, когато трябва да избереме измежду 10-те цифри. Тоест, искаме да направиме да избереме 3 различни цифри измежду цифрите между 0 и 9, включително. По колко начина можем да ги подредим тези неща? 720. Правилно. Защо? Ами харесва ми си едно число, примерно 5, след него добавяме 6 и накрая добавяме 8. И това можем да го направим по 720 начин, абсолютно правилно. 10 по 9 по 8. Добре. Още една задача. Трябва да избереме 4 букви измежду английската азбука, където имаме 26 букви в азбуката. Нямаме право да повтаряме букви и трябва да направим думичка от 4 такива. 358,000. Правилно. 35,358,800. Това е 26 по 25, по 24, по 23, което е формула за намиране на пермутации без повторение. Тоест, как разглеждаме тази задача? Ами имаме 4 различни букви. Тоест, имаме някакво... Тоест, нямаме право да повтаряме. Защото са различни от една страна и от втора страна. Има значение какво е наредбата, защото съставяме думи. Има значение дали думата е ABCD или е DCBA. Това са две различни думи. Добре, колко различни комитета или можем да направим от 5 хора, от 5 човека, когато имаме избор измежду 10? Ако искате, не го смятате, просто кажете как. Айде да помислим. 10, 9, 8, 7, 6, разделено на 5 по 3. Значи, правилно, имаме само, че 10 факториал, т.е. всичките възможности, които можем да получим за разпределяне на хората, от които си харесваме 5 човека да направим от тях комитет. Тоест, няма значение реда по който го правим, избираме 5 човека произволни. Дали ще изберем първо Иван, Пешо, Ники, Георги, примерно още някой, няма значение в какъв ред ги избираме, така че говорим за наредба без, тоест без наредба. И освен това говорим за комбинация, защото реда няма значение и защото всъщност говорим и за
възможност, т.е. нямаме възможност да повтаряме. За да направим комитет от 5 човека, ние не можем да вземем два пъти един и същ човек, за да влезе в този комитет. Т.е. един човек не може да представлява двама в този комитет. Затова имаме формулата, която беше n факториал върху k факториал по n минус k факториал. Която беше формула за комбинации без повторение. Добре, друг въпрос. Джон е шефче на комитет. Колко начина можем да изберем комитет от 5 човека, като ни е казано, че и Джон трябва да бъде един от тях? Пак 5 от 10. Така, правилно. Избираме измежду останалите 9 човека 4. Много просто. Джон вече е избран. Значи, трябва да изберем още 4 измежду останалите 9. Изваждайки Джон от този списък. Ето един хубав начин да си формулирате някакви такива по-странни задачи или да ги решавате. Махаме Джон от сметките и пак получаваме задача от тия, дето решахме днес. Пак избираме комбинация на 4 човека измежду 9. Добре, друг въпрос. Парола съдържа 4 различни букви от азбуката, пак 26 букви, където имаме. По колко различни начина можем да си направим паролата? Не А. Избираме отново 26 по 25 по 24 по 23. Защото ако, както е казано в своето, различни, това е много важно, ако не бяха различни, щеше да си прав, да, 4 на 26, т.е. 26 на 4 всъщност. Щяхме да избереме на 4 слота една от 26 букви. И тогава е се тая. Но тъй като след като сме избрали буква втория път, не можем да изберем същата, тогава получаваме 25, 24 и 23 възможности, съответно всяка следва. Айде видим шести въпрос. А всъщност то 4 на 26 се няма как да го сметнем. 26 на 4 е по-вероятно. Да, 26 на 4. Не, защото там пише 4 на 26. Да, ние обсъдихме, че 26 на 4 е по-подвежащо. Значи можем да го сменим. Да. 26 на 4 е по-подвежащо. И тук можем да сложим. Да, окей. Така. Този въпрос го видяхме. Шести въпрос. Парола съдържа 2 букви от азбуката и 3 цифри между 0 и 9. Окей, възможно е повторение. По колко начина? C. Защо C? Ами нека да разбием задачата на 2 по-малки от такива, които днес решавахме. Решавахме начин, т.е. знаем как да избереме 2 букви, които да подредиме, като имаме право да ги повтаряме и реда им има значение, понеже това въпрос за парола. Имаме 26 по 26, общо 676 възможности. И допълнително, по колко начина можем да наредим 3 букви, тъй като формата на нашата парола е буква, буква, цифра, цифра, цифра. Това нещо 26 по 26 начина, тук 10 по 10 по 10. Умножаваме този по този и получаваме отговор. Тоест, ето пак, някаква наглед задача, която днеска не сме преглеждали, но може да бъде разбита на 2 по-малки задачки от типа, който днеска учихме. Ето енциклопедия, която има 8 тома. По колко начина тези 8 тома можем да ги наредим на рафта? 8 факториал. Правилно. Абсолютно правилно. Тези книги, ако трябва да ги наредим всичките на рафта, първо избираме една от 8-те, една от 7-те останали и така нататък. Точно 8 факториал, което е 40320. И последен въпрос, осми въпрос. Да кажем, че имаме някакво подреждане на букви, които образуват някаква дума. Колко думи от произволна дължина можем да образуваме с буквите в думата square? Ето малко по-трудно. 720. Гадаете. 1956 са и как се решава всъщност тази задача? Ами пак я разбиваме на 6 по-малки задачки. Броя думи с една буква са точно 6 на брой. Буква, дума S, дума Q, дума U, A, R и E. Например, 2 букви са ни 6 по 5 или 30.
с три букви можем да си харесаме една от първите, вторите и третите, 6 по 5 по 4 и това така нататък до с 6 букви думата, т.е. 6 буквената дума, square, която можем да и пермутираме буквите и да получим 6 факториал възможности. И сумата на 6 плюс 30 плюс 120 плюс 360, 720 и само веднъж 720. Защо го има два пъти? Не знам. А, да, защото го имаме и при 5 буквените думи, пак са 720. Общия брой 1956. Ето пак разбихме една такава задачка на 6 по-малки от такива, които сме решавали. Ами добре, това е половин час почивка в 1:00, тук всички започваме състезанието.